Така, казвам добър ден на госпожа Трифонова. Здравейте. Добър ден на вас и на вашите зрители. Уважаеми зрители, нашите зрители са запознати с казуса Gemcorp и меморандума, защото следим от самото начало. Ще припомня някой, ако случайно е пропуснал. Правителството се похвали с меморандум за 1 милиард долара, след което се оказа, че май тази фирма Gemcorp е обвързана с руски капитали, даже с капитали на хора близки до руския президент. А моята гостенка е едно от основните главоболя по темата на премиера. Защото всеки път го разпитваше в парламента какво става, проверява ли службите въпросния меморандум. Той пък не беше много словоохотлив. Но така или иначе, госпожо Трифонова, докъде стигнахте? Има ли някаква развръзка с този меморандум? В някаква степен има развръзка вече, да. След много усилия, знаете, създадохме временна комисия в Народното събрание, която да разследва всички факти и обстоятелства по сключването на този меморандум. Във вторник проведохме заседание на комисията, на което публично, без естествено да издаваме държавни тайни, коментирахме доклада на ДАНС, който беше получен в комисията в Народното събрание. Оказва се, че този доклад е потресаващ. Вътре се съдържат много притеснителни данни за физически и юридически лица. Отделно от това, този доклад е от 20 април. Тоест, от април месец до сега не са предприети никакви действия по прекратяването на меморандума, което е следвало да се случи веднага след издаването на доклада от страна на ДАНС, от министър-председателя, който обаче твърди, че проверката на ДАНС не е приключила по телевизиите и също така, според нас, не е предоставил доклада и на министъра на енергетиката. Тоест, от април месец до юни месец, този доклад седи в кабинета на министър-председателя и той не оповестява нищо свързано с меморандума като действия. Вря, какво може да ни споделите, което да не е много тайно? Примерно, има ли някакви данни, че наистина тази Gemcorp е свързана с близки до руския президент? Това е нещо, което, за съжаление, не мога да коментирам, тъй като доклада е с гриф поверително. ДАНС са поставили такъв гриф, защото смятат, че нерегламентираният достъп до тази информация застрашава националната сигурност на републиката и отделно може да застраши суверенитета на републиката. Тоест, може да си представите за какви данни става на въпрос вътре, включително и оперативни данни на службите, за да сложат те гриф поверително на този доклад. Иначе той щеше да е публичен. Ако просто можеше да се каже, че тази компания е свързана с едно или с друго нещо. Но вътре излизат много сериозни взаимовръзки. Ние сме изключително притеснени от ГЕРБ от съдържанието на доклада и не само ние. На комисията изказаха притеснения представители на БСП, представители на Демократична България, т.е. това са две от управляващите доскоро партии, които също са притеснени от съдържанието на доклада. Във вторник ни предстои отново изслушване на председателя на ДАНС. Ние поискахме от ГЕРБ да изслушаме и Кирил Петков и Асен Василев, защото знаете, че те и двамата в продължение на месеци лъгаха по отношение на процедурата за сключване, на проверките, за какво ли още не. Това е меморандум, нали? Това не е меморандум. Просто писмо за намерение. Не е писмо за намерение. Отзад в приложението е изредена цялата българска енергетика. Така че, освен... Тоест, Gemcorp, да. А това какво е, между другото? Компания, офшорка ли е? Какво е? Сега ние сме дали цялата енергетика на Gemcorp. Точно така. Отзад в приложението на меморандума е изредена цялата българска енергетика. Като сметнете модулни реактори за Белене, за АЕЦ Козлодуй, зелената сделка, плана за възстановяване, устойчивост и много други теми. Включително и анализиране на дейността на Агенцията за ядрено регулиране, където повечето информация е класифицирана. И тя е част от други европейски структури. Затова ние сме изключително притеснени какво ще се случва от тук нататък. И във вторник на комисия поискахме незабавното прекратяване на този меморандум. Още този вторник поискахме комисията да излезе с доклад до Народното събрание, с което да предложиме проект на решение, тъй като Кирил Петков очевидно, че няма да постъпи държавнически и сам да го прекрати, Народното събрание да задължи Министерски съвет
да предприеме действие незабавно по прекратяването на меморандума. И се надявам след изслушването на председателя на ДАНС във вторник, ние да вземем такова решение. Ма това няма ли да ни струва пари? Няма ли някаква клауза за... Имаме право с едномесечно предизвестие да прекратиме меморандума. Иначе да, става въпрос за офшорка. Офшорка, която е регистрирана на остров Джърси. Извинявам се, не на остров Джърси, в щатите в Джърси. Оттам води до други офшорки на Кайманите. Появи се и втора офшорка в структурата на Gemcorp, която също е на Кайманите. Тоест, основно компанията действа през офшорни компании, където не можеш да установиш нито откъде идват капиталите, нито какви действия са извършвани с тези офшорки. Значи става все по-интересно и да видим то, дали пък и прокуратурата да не се включи или тя включена ли е в цялата работа? Надяваме се след проверките, които ДАНС са направили, все пак те са компетентния орган, който трябва да предприеме необходимите действия за защита на интересите на страната ни. Така че се надяваме да бъде извършена пълна проверка, допълнително да се продължи с още физически лица и разширяване на самата проверка, как е сключен този меморандум и защо от април месец до сега никой не е предприел действия по неговото прекратяване. Там отговорност, според нас, може да се търси. Там е въпросът, понеже споменахте обвързаности. Стигат ли тези обвързаности до на високо ниво в държавата? Ами предвид факта, че този меморандум е сключен буквално за 12 дни от идването на компанията, изниква от нищо, няма нито една проверка предварително на компанията. Министерството на енергетиката не ни е предоставило нито един документ, свързан с Gemcorp. Ние сме поискали абсолютно цялата кореспонденция. Нямаме предоставен нито един документ. Или в Министерство на енергетиката няма нито един документ, или те крият нещо. Но срещите са били основно с Асен Василев, по това, което виждаме от отговора на министъра на енергетиката. Ама нали си спомняте, Асен Василев, каква каша забърка с посланника на щатите и с английското посолство и с правителството на тези две държави, като обясни, че едва ли не те са му препоръчали. Точно като американското посолство отрече това, но... Точно така. В същото време от тази среща в щатите няма паметна бележка. Външно министерство твърди в отговор до нас, че посланника ни не е присъствал на такава среща. Присъствала е дана среща, на която са били и компаниите, но разговор с тях не е воден. Министъра на енергетиката твърди, че посланника е присъствал. Тоест, никой не дава доказателство какви разговори са се водили тогава в щатите, първите разговори. След това те идват в България и поискват среща, забележете, с Асен Василев и с господин Николов. Тоест, господин Василев е бил през целия път от началото до края на сключването на този меморандум въвлечен в този процес. Господин Василев не отговаря на Народното събрание от 24 юни. До сега той не ни е предоставил нито един отговор. Добре, ще следим нещата. Само да не остава така, нали, защото те може и да не се върнат отново на власт. Всъщност, има ли индикации, че ще се събере отново четворната коалиция? Знаеме, че водят преговори. На този етап нямаме информация какво точно се случи, какъв ще е крайния изход. Сега, вие ги критикувате много, но пък те изтъкват, че имат страхотен ръст в икономиката и в износа, и държавата върви напред. Да, и това е основание да се съберат отново. Освен, нали, изчегъртването. Да, но макроекономическата прогноза на БНБ от този ден казва точно обратното. Ние вярваме на институциите като БНБ, не на тях. БНБ понижи прогнозата за растежа от 2,9% до 1,9%, което ние говорим от началото на годината. Имайте предвид, че актуализацията на бюджета е смятана при 2,9% и при много по-ниска инфлация. Инфлацията удари 16,9%. По последни данни, очакваме до края на годината да удари 20%, при хранителните продукти включително да достигне до 23%. А що се отнася до ръста на промишленото производство? Да, такъв има. За съжаление, то е от продажба на ток,
от продажба на горива навън, а ние в България плащаме скъпите горива, и от продажба на оръжие. Mm-hmm. Ако това смятате за промишлено производство, което добавя стойност в достатъчна степен в българската икономика, ние не смятаме така. Ние смятаме, че трябва да се реализират повече производства с добавена стойност, която да остава в Република България. Като споменахте за горивата и наследството, което ни оставя, каква държава ни оставя промяната, това с горивата е много интересен казус. Ще го разгледам във втората част. Любопитно ми е защо комисията, която предложихте, не беше подкрепена от ПП, БСП и ДБ, които сега втората част ще чуем тяхното обяснение, защо гласуваха въздържал се. Ние нямаме обяснение защо, защото те през цялото време коментираха в зала как те ще подкрепят проекта на решение. Изведнъж бяхме много изненадани и бих казала разочаровани, че за пореден път това се оказа, техните действия се оказаха лъжа. Но те има някаква ревност, доколкото разбирам. Във втора част хората ще видят от Демократична България, че вие сте ги изпреварили, пък то било тяхна идея. И затова едва ли не, така разбирам поне, че един вид са се ядосали, са гласували, въздържали се. И това е доста емоционална реакция и липса на държавническо поведение. Няма значение кой е предложил нещо и кое е гласувано. Важното е в крайна сметка да се създаде тази комисия, а не тя да бъде блокирана, да бъде блокирано нейното създаване, за да може да работи в оставащото време от живота на този парламент. Това е изключително важна комисия, тъй като от март месец до сега горивата са скочили с 36%. Ние плащаме необосновано висока цена за горивата, при положение, че ползваме уралски петрол, който на световните пазари в момента се търгува с 30% отстъпка. Един барел беше $78. При същите цени миналата година бензина беше 2,50. В момента бензина е 3,50. Те също така твърдят, че искат да се борят с това нещо. В същото време чуваме от Продължаваме промяната, че ние не сме можели да гледаме печалбите на частните дружества. Но ако погледнем поведението на Продължаваме промяната, то изцяло в последните месеци е в защита на интересите на Лукойл. Да не забравяме, че Асен Василев буквално извира ръцете на Европейската комисия по отношение на дерогация за търгуването с руски петрол. Защо тогава купуваме евтин руски петрол и ни го продават скъпо? Къде отива тази разлика? В офшорки, отново в нечи офшорки, защото ние това правителство сме го кръстили правителство на офшорките. Всички капитали отиват някъде в скрити собственици, незнайно къде. Дадоха ни енергетиката на офшорка, купуваме скъп руски петрол. Извинявам се, бензин, защото петрол го купуваме евтино, но бензина е руски и го купуваме скъпо. Купуваме вече скъп руски газ. Доскоро купувахме евтин руски газ, сега вече купуваме скъп руски газ заради посредника. Посредник, който според някои дори защитници на властта, и посредника нещо към Русия клони, но... Има такива теории наистина. Факт е, че газа, който идва през посредника, е руски газ. И е факт, че ние го купуваме 30% по-скъп. Добре, де, обаче сега има теоретична... Кирил Петков ни уверява, че няма да стане това нещо и ще имаме газ. Но пък чувам и специалисти, които нямат нищо общо с вашата партия, дори са критични към нея, че май газ няма да има. И тогава какво правите, пък ако случайно спечелите първото място и направите правителство? Има много време до тогава. Надяваме се в служебния кабинет да започне да се решава този въпрос. Но факт е, че ние нямаме дългосрочни договори за газ, което означава, че още от август месец, мисля, че ние не знаеме откъде ще си набавяме газ, което ще доведе буквално до фалити в българската икономика. И не само няма да видим 1,9% растеж, но ситуацията ще е много по-лоша. Очаква се инфлацията при горивата да достигне 70% до края на годината. Ще завърша само с инвестиции, защото това е ваша специалност. Имате ли представа какво става с инвестициите на този етап? Ние очаквахме един завод за електромобили.
да бъде построен. Даже при няколко месеца вече трябваше да е готов. Но доколкото проверих, става въпрос и до момента за една гола поляна. Какво става? Къде са инвестициите? Ами това можем да попитаме министър Лорер, който излъга на дебата за вот на недоверие, че те едва ли не са привлекли инвестиции за 150 милиона. Оказа се, че към онзи момент не са били и толкова. За сравнение, миналата година по това време Българска агенция за инвестиции беше привлякла инвеститори за над 800 милиона. Може би заради войната и пандемията няма толкова. Не бих казала, защото съседна Румъния буквално е залята от чуждестранни инвеститори. Там война няма ли? Те включително са по-близко до Украина от нас. Онзи ден обяви инвестиция огромна международна компания Ford Otosan, ще прави завод там за 490 милиона евро. Румъния от началото на годината е привлякла международни инвеститори в големи проекти за над 930 милиона евро. Ние сме привлякли за 67 милиона евро. Може да си представите какви са разликите по отношение на привличането на каквито и да било инвестиции. Да не говорим, че повечето от тези компании, на които са насърчени инвестициите, са български компании. Две или три от тях са чуждестранни компании. Тоест, имаме срив при привличането на инвеститори и смятаме, че министър Лорер в тази посока въобще не се справя, нито неговия екип. Каква е причината? В смисъл на некомпетентност или липса на работна ръка в България, която да привлече инвеститорите, защото това, нали, вече не зависи толкова от министър Лорер? Причината според нас е черния пиар, който Кирил Петков една година вече прави на България. Аз още на началото на януари месец му поставих въпроса за инвестициите и тогава предрекохме от ГЕРБ, че неговия черен пиар, който той прави на собствената си държава, води до това нито един инвеститор да не иска да стъпи в България. Причина също така е политическата нестабилност, която това правителство генерира. Защото то във времето не решава кризи, а създава такива. Инвеститорите се плашат от такъв тип управления. Те искат стабилност, искат спокойствие. Когато го няма, няма как да дойдат в България. Звучи логично. Да, всъщност, ако разпадналата се коалиция твърди, че една част от нея е мафията, как да дойде инвеститор в България? Би било притеснително, да. Ма нямаме ли проблем да оставим, нали, политическото говорене и всичко това, което си наговориха помежду си и оттеква в чужбина? Нямаме ли сериозен проблем с работната ръка? По принцип, с квалифицираната работна ръка по отношение на големите инвестиции има проблем, да. Но за това ние, когато работехме в правителството на ГЕРБ, успявахме да позиционираме и да предлагаме такива места за инвестиции в България, където има потенциал и възможности за квалифицирана работна ръка. Виждате в последните години какво се случи с индустриалната зона в Пловдив, например. Там има огромни технологични компании, включително по наше време Санмина, която е в Forbes Top 100, купи завода на Осрам. Да не ги споменам много като марки, но и точно когато се отвори индустриалната зона, аз правях разговор с бившия министър тогава Караниколов и доколкото разбрах, и там имаше проблем с работната ръка. В смисъл, инвестиции има, отварят се работни места, няма хора. Така е, в последните години Пловдив стана наистина много привлекателен за инвестиции и ние в последните месеци от мандата... Само да отбележа, и заплатите са добри, нали? Защото някой ще каже, че примерно, може би, защото са ниски, напротив, за много добри заплати ставаше въпрос, но пак не беше привлекателно за работа. В тази връзка бизнеса в последните месеци от нашето управление идваха търговските камари при нас и заявиха, че имат желание да започнат да инвестират в Северозападна България покрай дунавските общини, където може да се комбинира различна работна ръка. Също така голям интерес започнаха да проявяват и към Варна и към Бургас. Много заводи, за които ние сме водили преговори за реални производства. В металургията включително имахме преговори с една компания за 470 милиона за завод, който, за съжаление, не го виждаме да се реализира. Турска компания, която включително вече е на пазара. Но просто те не вярват на сегашната политическа обстановка. Най-малкото, че правителството ще си изпълни ангажиментите, които поема към инвеститорите, и това е основната и най-главна причина. Защото ние имаме прекрасна данъчна система, която благоприятства за привличането на инвеститори, но не предприемаме правилните действия в тази посока. Добре.
Благодаря ви, госпожо Трифонова, за това участие. Уважаеми зрители, вижте новините на телевизия СКАТ. След тях продължаваме.